Уважаеми дами и господа, здравейте, казвам се Антони Найденов. Нека да ви запозная, че явно в България от 2004-2006 година и до сега не могат да правят разлика относно различните професии. Защо ли? Защото от 5G мрежата явно неграмотност, грамотност, нечетливост, четливост. Само искам да допълня, че не е много приятно с електростатично, статично електричество, реално погледнато, да има допълнително изнервена ситуация, заедно с шумометрена вълна, където между блоковото пространство, но нека ще коментираме колегите от пътна безопасност, същевременно повече над 2000 знака, които явно не са сменени, трябва да се сменят, трябва да се подобрят, трябва допълнително още 2000 знака. Това е за град от София до Варна. Да, и аз потвърждавам това нещо за Северна България, но също бих потвърдил, че над 2000 знака, по-точно над 4000 знака тук, до град Бургас, другата морска столица, това го потвърждавам това нещо. Това е в моите канали, са реално погледнато. Подкрепям колегите, но в София се оказа, че са около 4000 пътни знака, които трябва да бъдат сменени с допълнителни вътре. Поради какви причини било рано, все още било рано противозаконното послушване с електричество, това е също загорала тема. Поради каква причина, и аз не знам, пълен цирк относно, че напослушват с електричество. Как напослушват с електричество? Аз сега ще ви кажа как напослушват с електричество. Имаме електромер, бушони, с електростатично, статично електричество, шеометърно, шизофреници напослушват, приказват още приказки, и ако случайно някой облечен полицай в цивилно облекло ги чуи какви приказки, се смеят. Така и за разликата спрямо 112, пожарната, полицията и докторите. Както гражданска защита и така нататък. Защо, поради какви причини, не знам. Но не е много хубаво, като не мърда маста, тя се мърда. Поради какви причини ли? Ами, знаете, в физиката, в математиката, измислените причини на второ лице, трето лице, на трето лице, тези, които гледат видеоматериала, е нежелателно. Още веднъж ще спомена следното нещо, че не е много приятно, реално погледнато, да се случва и това с телефон. Ето ви един телефон. Телефон просто, прощайте, телефон. По средата, ето ви един смартфон, шумометрена вълна, камерата е от тази страна, от тази страна, тук е батерията реално погледнато. Нали, много се извинявам, че не съм скрил производителя на смарт телефона, но в крайна сметка вие ги виждате къде се продават, какви модели и така нататък, просто. Това е един пример на един телефон. Масово производство на много телефони, по този начин не е скрита реклама, PR маркетинг и така нататък. Камо ли да му осъдя, защото аз съм ползвал реално погледнато почти всички марки. Няма да изреждам марките, но нека да ви ги кажа. Alcatel, HTC, Samsung, Apple, Nokia. Само Motorola не съм ползвал. Същевременно Siemens. Телефони, те са в момента не се използват кой знае колко. Допълнително има телефон Nexus. Те са, нали, не се предлагат навсякъде като цяло. Също така Sagem и други типове марки. Prestigio. И прочее, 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 прочее. Номерация с някакви наименования с копчета телефони. Това, което исках да обяснявам, е батерията, която се маха реално погледнато. За жалост, моето устройство е такова, че не се маха батерията, тя е вътрешна. Да, тя е вътрешна, не се маха батерията, реално погледнато. При шеометрена вълна електростатично електричество, когато мине електричеството, когато държите по този начин телефона, примерно,
И реално погледнато от тази страна, премине тази шеометър на вълна електростатично, електричество, извинявам се много. Така се случва, че с неуловимата честота и 9 дБ мегахерци преминава директно през ръката и се здравява. По този начин да ви го обясня, това е момент състояние. Имате предвид, че много хора са се оплаквали от това нещо и са задали телефоните за смяна на батерии, хардуер, софтуер и така нататък, и така нататък. Какви са причините? Аз съм станал свидетел на клиенти, аз съм бил по този начин. Това, което мога да кажа. Същевременно, когато гледате, примерно, сега ще ви дам един пример. Когато гледате, например, YouTube, YouTube, това са различни канали. Ето моя канал ще го видите примерно. Само секунда, една секунда. Виждате ми канала. Не знам дали се вижда хубаво от камерата. Та продължението, когато гледате нещо и светкавично, например, сега е качествено. Но когато трепне образа, когато гледате примерно трепне образа на самото видео, не знам дали се е случило трепването на образа, това е момент състояние, когато връзката не е лоша поради различни причини, дали от телефона временно прекъсване, дали от интернет сигнала, дали от доставчика или други странични ефекти, това, което съм коментирал, първо кашеометър на вълна, електростатично-статично електричество, което преминава реално погледнато, докато гледате, например, това, аз мене, мене ме гледате. Здравейте, тук се намира парк Заилов в известния също така театър София, в близост в парка. Също време това нещо, което ви което показвам днешния ден, през мозъка, през ушите, тук с статично електричество, това е как ви се наелектризира косата, примерно си вземете една линия, линия, която е за в математиката, линия с моливче, с химикалка. По този начин се нетризира косата, така и в костните, но това нещо шуметърно влиза в мозъка и тук. Много хора ще кажат, бе, то прослут. Еми не е точно така, защото не сте чели. Да. Да ви кажа, просто не сте чели достатъчно. Това е от мене. Благодаря за вниманието. Всичко добро.